Здравейте, уважаеми зрители! Балкан Фолк започва. Предаването ни е на стартовата линия, за да ви зареди с много емоционални преживявания. Ще бъде и весело, и тъжно днес. Такива са песните, които сме подбрали за днешната ни среща. Знаете, всяка от тях си има свой свят, в който слушателят попада и той остава да живее в него, дори и след като песента завърши. Точно в това е силата на народните песни, точно това ги е съхранило в годините, за да достигнат те до нас. А наша е задачата да ги предадем на следващите поколения. Вижте какво сме подбрали за днешната ни среща, как ще изглежда тя в една минута. Една е Стана. С тази песен на певческата група за изворен фолклор от село Копривец, община Бяла, ще започне надпяването днес. Веднага след нея очаквайте Пременена Марийка, песен на фолклорна група Магия, село Кошарица, община Несебър. Същият състав ще чуем и с Наливада се сбор сбира. За този брой на Балкан Фолк имаме плановано време и за хорото Ръка. Ще го изпълни Клуба за народни хора към Народно читалище Развитие, село Козловец, община Свищов. Деса Чуло Видяло пее фолклорна група Шаре на кипка, село Калояновец, община Стара Загора. Групата ще чуем и с песен на хоро «Сбор се сбира». Във втората част на днешната ни среща ще преминем през пълния регламент на рубриката «Песен на месеца». Днес предаването ще започне с песен от репертуара на групата от русенското село Копривец. Тя имаше изява на сцената на Летния театър в Велико Търново. След срещата ни с представителите на читалище Свети Свети Кирил и Методий от Русенското село Копривец, сега продължаваме напред. В следващите минути ще слушаме един състав, който ще звучи за първи път в нашето предаване. Той е от село Кошарица, а то се намира в община Несебър.
Добре дошли във Велико Търново. Добра среща е тук на Великотърновска земя. За първи път ли участвате в този форум? Да, участваме за първи път. Много сме щастливи, че сме участници в този форум. Как ви се стори атмосферата? Много спокойно, приятно. Организацията е на ниво. Просто доволни сме от и от участието си днес също. Аз мога да кажа като ръководител, че основният стремеж на тези жени е да запазят и да съхранят българския песенен фолклор. Не само песенен, и по отношение на костюмите също. Затова ние се придържаме стриктно към автентичните песни от нашия край. И затова участваме в такива форуми, за да може да съвременното поколение да чуе и да види какво представлява изкуството преди векове. Кога възстановихте дейността? Имало е група? Преди 4 години, да, започнахме с този състав. Да. Като се стараем, събираме типично български, кошеренски наши песни. Ето това е цена. Стари хора, разучаваме ги. Това, което днес изпълнихме, бяха 3 от тези песни. Търсим старите песни, така както на времето са изпълнявани. Сега някои от тях има добавен и музикален съпровод. И стараем се точно това да запазим като текст, като мелодия. Като теми, за какво най-вече разказват вашите песни? Всяка песен е създадена по някаква случка, по някаква история, така се твърди. За какво пеят хората от морето? Ами, доста песни са свързани с българските празници. За Велик ден, за Гюргьов ден, също имаме, може да се каже, исторически, за Ангел Войвода. Пей се за любов, както във всички народни песни. Благодаря ви за това, което разказахте и за изпълненията, които чухме на сцената. Звучахте много добре. Благодаря ви. Хареса ви и жури, той ви оцени. И ще се радваме пак да се срещаме. До нови срещи!
след изявата на състава от село Кошарица на сцената на Старопланински събор Балкан фолк в Велико Търново. Сега продължаваме напред с народни хора. Групата, която следва да видите, е създадена точно с такава идея – да изпълнява хора от различните краища на нашата страна. Знаете, тези състави се наричат клубове и в последните години техният брой расте. Какво по-радващо от това, защото стотици българи по този начин се обединяват, за да запазят българският танцов фолклор и да пребъде той във времето. Преминаваме сега към изпълненията на състава от село Калояновец. Той се намира близо до Стара Загора. Изпълнителите имаха участие на сцената на 6-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Представиха се с много хубави песни и костюми, на които ще се насладите и вие в следващите минути. Станахте златни медалисти на един висок форум, Европейски шампионат по фолклор. Как се чувствате в този момент? Ами специално аз се чувствам много горда и много щастлива, че успяхме най-после да спечелим златния медал. И успяха да преценят и да наоценят както репертуарене, така и изпълнението. Наистина сме страшно щастливи.
Каква е историята на този състав? Колко пъти е участвал в шампионатите и фестивалите от Еврофолк? В шампионатите вече участваме за 6 или 7 път. Получавали сме бронзови медали, но се стремихме към тази сцена и днеска получихме най-високото отличие, за което сме безкрайно щастливи. Но нашата група наистина го заслужава, защото всички носи, с които сме тук, са на наши баби и прабаби, които са носиите са на възраст от 70 до 120 години. Носиите ни са различни и ние оттам носим името си Шарена китка. Затова си избрахме. А песните? Песните са от солистката ни Донка Генева, която тя ни казва песните. Те наистина са автентични, може би са на възраст по-голяма, отколкото са носиите ни. Нашите пеят на жетва, на седянка, на хоро. Песните ни са много стари песни. Къде ги знаете вие? Песните ги знам от баба си, от майка си и от баща си. Майка ми и баща ми пееха. От тях съм научила песните. Колко песни знаете? Ами точно не мога да ви кажа, а над 70 са песните ми. На групата колко сте дали? 40 съм дала на групата. Има много различни тематики песните на Донка Колева. Ние много си ги харесваме тези песни, изпълняваме ги с голямо удоволствие. Накрая да завършим с впечатление от всичко, което видяхте, чухте, преживяхте тук. Ами, все още мога да асимилирам, че сме носители на златен медал. Много ми е щастлива, много съм щастлива, много са щастливи и моите дружки. Да се пожелаем и за напред, дано така да имаме успехи, да. Сбор се сбира на поляна, на поляна, на голяма. Комуто искам, него няма, комуто неща, той тук. Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балканфолк, будния дух на българската нация, живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора, най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции – единни в каузата за мир и приятелство между народите, обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца».
тъй като това е първата ни среща за април, ще я видите в пълния регламент. В началото ще излучим четирите песни, които си оспорваха първото място през март, песента победител, жребия и накрая четирите песни, които пък ще се борят за вашите гласове през месец април. Всичко по реда си. Сега си припомняме предложенията ни през март. През март 2015 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «По заспали ягода». Песента е от репертуара на фолклорен ансамбъл «Гадулица», град Казанлък. Претенденти под номер 2 в същата класация и през същия месец бяха и певиците от фолклорен ансамбъл «Орфей» към народно читалище «Родопска искра», град Чепеларе. Песента е с заглавие «Петърчо, младо войниче». Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец март 2015. «Месечинколю крайлива» изпълнява женски народен хор към народно читалище «Развитие 1902» в село Мерданя, община Лясковец. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец март». Полегнала е Тодора, изпълнение на вокална формация Орфей при Дружество за приятелство с народите на Русия и ОНД, град Пловдив. Така изглеждаше класацията ни през изминалия месец. Сега е време да обявя, че първото място е за песента «Петърчо, младо войниче». Изпълнението е на фолклорен ансамбъл Орфей, който работи към читалище «Родопска искра», град Чепеларе. Честито на изпълнителите, честито и на всички, които гласуваха за тяхната песен. Нека я чуем още веднъж, като песен на месец март 2015. Чухме песента на месец март 2015. Сега се приближаваме към още един много приятен за мен момент, този в който ще разберем кои са печелившите този път. Менчето е тук, а в него са изписани на лището имената на всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. В ръцете ми вече е името на първия печеливш. Това е Христина Ненова от Кюстендил. Казваме честито на Христина Ненова от Кюстендил. Тя печели първата награда. Кой ще спечели втората? И така. Това е Мария Бечева от Чепеларе. Казваме честито и на Мария от Чепеларе. Остана още само една награда. За къде ще пътува тя? И така. Тя е за
Велислава Йосифова от Добрич. Честито казваме и на Велислава Йосифова от Добрич. Това, приятели, бяха печелившите. Вие също може да спечелите награда от нас, като гласувате за една от песните, които ще излучим в следващите минути. Първата от тях е Полегнала е Тодора. Изпълнението е на една формация от град Пловдив. Казва се Орфей. Чуйте ги. Заспали ягодо. Така се казва песента, която влиза като второ предложение в класацията ни през четвъртия месец на 2015 година. Изпълнителите са Гадулица и са представители на град Казанлък. Thank you.
Слънце грее, така се казва следващото изпълнение, което е на смесената фолклорна група от село Бояново, община Елхово. Те също влизат в надпяването през месец април. Нека да чуем как звучи тяхната песен. Стойне. Така се казва следващата песен, която ще звучи в нашето предаване. Изпълнителите са от село Врабево. Това са нашите предложения. Сега е ваш ред да гласувате за тази песен, която ви харесва най-много. Имате възможност да го направите през целия месец април, като ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново,
кодът на старата столица е 5004, пощенската кутия 27, трябва да напишете още за Балкан Фолк. Третият вариант да дадете своя глас е като ни пишете в интернет. Адресът ни в интернет е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз ви пожелавам слънце и приятни емоции. Радвайте се на пролетта. До следващия път!